2020 за мен е годината, в която се разделихме с много илюзии. Здравейте, казвам се Траян Траянов, изпълнителен директор на фондация Заедно в час. За да бъде успешна една икономика, трябва да се инвестира в човешкия ресурс, в човешката сила. Образованието има тази ключова роля, да подготви хора, които са готови да бъдат носители на новото, хора, които могат да се включат активно в една икономика на знанието, но също така и отговорност да готви граждани, т.е. хора, които работят активно за подобряване на рамката, в която функционира икономиката. Качеството на образованието има ключова роля, достъпът до образование има ключова роля също, тъй като, за съжаление, в България много деца не получават образование, което наистина да развие потенциала им, да ги подготви за икономиката на 21 век. Да, сега в момента училищата са малко по-добре подготвени да предлагат дистанционно обучение, но за напред това, за което трябва да мислим, е смесен модел, в който аналоговото преподаване и преподаването онлайн се комбинират по начин, който води до възможно най-добро усвояване и предоставят възможно най-широк достъп до образованието. Добрият учител, независимо дали в виртуална или аналогова среда, мисли за себе си като дизайнер на образователен процес. Това, от което трябва да излезем, е парадигмата, в която учителят стои отпред, предава знание, а учениците пасивно го възприемат. Ние казваме, че е много важно учителите да работят за това да се преодоляват различните бариери пред ученето, които учениците могат да срещат. Ние вярваме, че е работа на учителя да не взима зададеност мотивацията и готовността на ученика да учи, а да мисли как може да го подкрепи, така че ученикът да се мотивира и да бъде в училище. Мисля, че е изключително важно да мислим за две групи умения. Едните са познавателни умения. Това е свързано с умението да анализираш, умението да мислиш критично, умението да решаваш проблеми. От друга страна са така наречените меки умения или социално-емоционални умения, които са свързани най-вече с способността ти да работиш с други хора, но също така и да познаваш и в някаква степен да управляваш себе си, собствените си емоции, собствените си реакции. Това, което мисля, че в моя опит ми помага на мен като менеджер, е да се вглеждам повече в себе си. Не мога да очаквам от колегите си нищо, на което не съм способен аз. Другото нещо, на което аз лично държа много, е това да бъдем честни, да си даваме обратна връзка, да бъдем готови да направим нещата по нов начин, ако е необходимо.